И здравейте хора, аз съм Любчо и днес ще... Извинете. И днес ще направя едно клипче, само да кажа, че започвам нови поредици от сега. Една от новите поредици е интервюта на маркери и спрейове, графити. Ето, днес ще правим на Squeezer Mini 20 мм. Тук малко ми се отлепил, не знам. И добре, значи само за момента. И сега съм в абетането. Значи 20 мм, ето го писеца. И да. Ето как и пише. Чакайте да го напомпам. Чакайте сега. Да речем... Добре, не се получи много яко, така че само ще ви покажа нещо. Само да намеря някой... добре. Ето на тази щуцичките съм ги изписал. Ето, така пише. Тоест, дебелината му е така. Ето. Пак само ще ви го покажа. Squeezer 20 мм. И надявам се клипчето да ви е харесал. Аз бях Любчо и чао!